Към Кангнън, крайбрежен град в Корея, е известен най-вече с плажовете и природата си. По пътя решихме да се отбием в Текванглyon Янгтемокчан ранчо за овце, създадено през 1988 година с цел да насърчава екологичното животновъдство. Днес е любимо място за разходка сред природата и хранене на овце. На входа се купуват жетони, които се разменят за храна в обора. Време е да пробваме. Опитах се, но ме беше толкова страх, не знам защо. Децата около мен със сигурност се справиха много лесно. Направих още един опит и той беше без голям успех. За щастие, съпруг ми беше истински професионалист и овцете много го харесаха. Те изглеждаха щастливи сред пролетната зеленина. Имаше доста хора, двойки, семейства с деца и дори по-възрастни. Едно сравнително кратко изкачване на стълби и се разкрива широка панорамна гледка. Планини, овце и хора, наслаждаващи се на слънчевия ден. Дори има малка горичка. Мястото се оказа много по-голямо, отколкото очаквахме. Има много пътеки за разходки, сенчести местенца за почивка и навсякъде природа за наслада. Само за 9000 вона или около 11 лева получаваш много чист въздух, зеленина и пухкави обитатели. Разхождахме се бавно, наслаждавайки се на природата и синьото небе. Бяхме изключително доволни от това място. Определено го препоръчвам. Следваща спирка – Сонгюджан в Кангнън. Това е резиденция в традиционен стил, издигната през 18 век. Предлага поглед към живота и къщите на аристократите от епохата Чосон. Входът е 5000 вона или около 6 лева. Сонгюджан е построен от висш държавен служител и е запазен през поколенията. Ще видите красиви и подредени вътрешни дворове, тихи алеи и елегантна ханок архитектура. Има и уютно кафене – Римон, където можеш да пиеш кафе с гледка към комплекса. Пълно спокойствие. От езерце до традиционни делви с кимчи и туенджан и музей, който за съжаление беше заключен. Усеща се като разходка из миналото. Комплексът е обявен за национално фолклорно-културно наследство през 1967 година. Най-накрая стигнахме и до морето. Плажът Кьонгпо, един от най-известните в Кангнън. Синьо небе, златист пясък и безкрайна морска шир. Хората идват тук на разходки, на пикник, да поиграят с децата си, да си направят много снимки и ние бяхме така. Но вятърът ни изненада, доста по-студен, отколкото очаквахме. Така че не останахме дълго. Понеже сме край морето, решихме да ядем миди в ресторант точно до плажа. Там сам се избираш колко и какви миди и ги даваш на персонала. Те ти ги донасят. Някои от тях бяха с кашкавал и царевица. Неочаквано добра комбинация. И ги печеш на скарата на вашата маса. А аз, която обикновено не обича морска храна, тук започнах да ям миди. Завършихме храненето по-корейски с купичка морски рамен. Атмосферата оживена и топла. Слънцето залезе, направихме още една малка разходка. Вижте цветовете на небето. Перфектен край на ден пълен с природа. История и страхотна храна.